Добро утро! Днескашното видео ще прекарате един ден с мен. Днес ще е малко по-натоварен ден, защото започвам нова работа, трябва да си извадя документи, да мина през личната лекарка, през още разни други лекари. Ще ходя до къщата ни, защото е четвъртък. В четвъртък не тренирам и това е денят, който отивам до къщата, за да нахраня и видя кученцата ми. Аз имам две големи кучета, ще ги покажа. И най-главното нещо е, че ще рисувам. Ще рисувам една моя приятелка и нейния приятел, ще ги картонализирам и ще ви покажа процеса. Мисля, че ще е интересно и се надявам видеото да ви хареса. Между другото, вчера бях на маникюр и за първ път си направих ногти такива светли. Мисля, че ми ходи. Много е нежничко. Не съм спортна, за да ми е удобно, докато съм в движение. Вижте кой ще ме изпратя до другия ми преглед. Срещнах Кристото по пътя и сега няма да ми е скучно. Дай да покажем какво нещо ще носим по пътя до тях. А то не е тежко. Много добре. И буркан с домашни. Правят полезни салатки. Виж как съм натоварена като товарен камион. О, най-хубавия шоколад. Чай само да го покажа, да си го имам за реквизита, за спомен, ако го търся в Швейцария. Мунс. Много е хубав. Чай да го тествам направо. Топ. A few moments later. Часът в момента е 11:36. Прибрах се набързо при баба ми, за да си оправя нещата, за да отида на къщата, но преди това имам един друг преглед, който е малко по-надалече, който е от Бургас. Знае квартал Меден рудник. Аз съм в центъра. Трябва да се придвижа до там, после се връщам. Взимам си багажа и заминавам. Може да си сготвя нещо, да покажа някоя интересна рецепта, ще го измисля, да разходя кученцата, да ги покажа. Навън не съм сметнала за нужно да снимам, докато съм по кабинети, по опашки, при лекари, защото това не е интересно съдържание. Наистина съчувствам на по-възрастните хора, които им се налага всеки ден да се редат по опашки, да ходят на прегледи. Наистина се надявам да съм си здравечка, когато остарея, да не се налага да ходя по кабинети. И не се надявам, ще дам всичко от себе си това да се случи. Сега ви оставям, за да излизам и ще се видим малко по-късно. Изпълних си по-неприятните задължения, които имах и си взех за наградка кафенце, за да се поглеза малко, докато вървя към вкъщи. Много ме е странно някой като минава и ме слуша, докато говоря, още не съм свикнала. И отивам към вкъщи, ще си направя нещо набързо да хапна, обяд или следобедна закуска и потеглям към село, да се видя моите смодурчета. Иначе настроението ми е супер, защото има слънце и ми стана отново пролетно. Интересно ми е, само аз ли обичам, когато пия капучино, да ми е супер вряло кафето, или супер вяло, ако е топло, или супер студено, ледено, ако е студено, като скрижина. Обаче, ако е дълго кафе, обичам като си го взема да мине така време и да се стане така на стайна температура. И така вкуса му е супер силен и приятен, много ми е приятно така. Като дълго кафе имам предвид, когато е чисто кафенце и няма захар, тогава го обичам така. Спирам на много рандъм места и си слагам телефона и снимам, ми е много нелепо. Ще се видим вкъщи. Между другото, купих си това тефтерче от Краков, то е Bucket List и в него се записвам разни цели. За седмицата, за месеца, примерно наскоро си бях записала да направя рисунката за Крисито и Милен. Inspiration съм писала бизнес картини, защото скоро искам да пусна бизнеса си. Преди се занимавах с картонализиране на хора. Имах малък бизнес в Инстаграм и си продавах персонализирани портрети. Но спрях, искам отново да го започна, но много по-добре направено. Искам да радвам повече хора, по-старателно и по-интересно. Имам супер интересна идея и предстои да я споделя публично. И третото нещо е планирана дата, до която трябва да изпълня целата си. И съм писала до понеделник, 7 април. Отдолу пише защо това е от значение и съм написала, че искам да зарадвам Кристото и да й го подаря в рамка на кафето, плюс да има материал за бизнеса ми, естествено. И тук даже пише кои хора са включени в самата цел. И много е сладко това. Награда за когато изпълниш целта, каква награда ще си дадеш сам на себе си. И аз съм писала любима моя напитка или кафенце, нещо готино или шейк, с което да се зарадвам сама, да се възнаградя. И после, нали, пише, може да сложиш някакъв цитат на целта, който да те мотивира.
И следващите ми цели, примерно, са за лятото съм се записала до края на лятото колко пари искам да събера, нали, от работата, която ще работя лятото, от бизнеса ми. И ако изпълня, примерно съм писала, ще се възнаградя с спа или с масаж, нещо такова, или ще направя поръчка от ши, някакви малки неща, които наистина ме радват. И просто реших да споделя това с вас, защото мен лично много ме прави щастлива да пиша. Не обичам толкова дигитално да пиша, да си записвам разни неща, колкото в някакво тефтерче и на ръка. За следобедна закуска ще хапна една купичка с различни кремчета. Ползвам някоя от тези тахани кремове, които имам за направата на кремчетата. Като смесвам, примерно, крема сирене, котич сирене или йогурт или кисело мляко с един от тези всичките кремове, които имам. Между другото имам цяла кутия пълна с тахани кремове. Просто съм обсебена, много обичам. И после като смеся съставките, добавям, примерно, някакъв подсладител, дали ще е захар, дали ще е еритритол. И добавям даже една лъжичка от... Имам едно прахче, Cream of Rice прахче, което дава вкус на солен карамел или на кокос. Имам два вида. И като смеся нещата, примерно си правя шоколадов крем или крем Рафаело или като баварски крем се получава. Сега от някой ресторант съм го поръчала този крем. Не знам как го постигам, но става наистина много апетитно. И ако ви е интересно, ще снимам съставките и как се получава. Слагам си корнфлейкс, чист и някакви плодове и може би някакви бисквитки. И с чайче върви супер. Гледайте сега моите кучета. Само как ще пристигнат, само като ме чуят. Всеки момент. Ето ги. Ето ги. Идвам. Няма такава радост. Няма такава радост. Ще разбият оградата. Аз идвам. Кой ме следва? Ела тук. Рони! Ти искаш да ме прибиш или ме обичаш? Това не е да се радваш на някой, това е да искаш да го прибиеш. Отивам да взема домашни яйца. Худа работа, стиги. Идват на разходка с мен за домашни яйца. Come on! Ето ги яйцата. Сега ще се надявам да не ги щупя по пътя. Не съм ги изтървала все още, съм на финалната права. Ето е вратата. Айде! Ох, косата ми е... Много вятър има не иска навънка. Пренеско си яйцата. Много добре, не ги изтървах. И имам какво да вечерям. Защото аз мисля, че имам яйца и не си взех нищо. Между другото, най-любимото ми нещо в нашата къща е, понеже аз тренирам калистеника. Сега за първ път споменавам този факт, защото съм нова в YouTube, но това е моето хоби, любимото ми нещо. И затова обожавам, че имаме хълки. И мога да си тренирам на хълките. Това е наистина най-любимото ми нещо тук. Добре, както казах, днес имам супер много неща, които трябва да направя. Да си обработя влога от Краков, който вече съм пуснала и ще можете да гледате. Да почна рисунката, да запиша как правя рисунката. И затова сега, преди да направя всичко това, защото вече е 5 часа между другото, ще ви покажа как си правя това кремче, за което ви говорих преди малко. Моята измишлотина, защото в момента искам да си го подготвя за закуската ми за утре. От предния ден, за да не се занимавам сутринта. Взимам една купичка. В купичката слагам съвсем малко от някакво крема сирене. Няма значение какво. В момента ще използвам на борчфор. Слагам
една лъжичка от това крема сирене. И за да омекотя вкуса, защото крема сиренето е доста мазничко, за да има някакъв баланс, слагам една лъжичка. В момента имам скир. Може и кисело мляко, но нямам нищо, както казах. Тук имам скир. Една лъжичка е от него. Като ги разбъркам, слагам една лъжичка. В момента имам, както казах, имам цяла колекция от кремове и тахани. Тук в наличност имам това протеиново фъстъчено масло с солен карамел. Много го харесвам. Взимам една лъжичка от него. Айде по-малко, защото не е само за утре. Ето толкова. Слагам го в сместа. Много хубаво. После видях, че имам една лъжичка от това нещо, което е супер вкусно. То е вредно, но само една лъжичка няма да ни навреди. Просто е така за мир и за вкус, ванилово. Ох, полях. Бъркаме с него. И за финал няма да слагам кремов райзне, ще сложа еритритол за сладост. Слагаме малко. Продължаваме да бъркаме и става просто уникален крем. Кремът е готов. Аз или си го хапвам така за закуска, или си го слагам върху палачинка или гофрета. Даже и флъфи. Маля, ако може да ви предам самия вкус да усетите, но не мога. Значи нахвърлях си идеята върху платното, дори от началото този път се получава много хубаво, доста си приличат. Отивам да нахраня кучетата и продължавам. Навън малко и започна да вали. Сега ще им сложа храна. Понеже направих и паста, такава чиста паста, за да им е смеся с кучешката храна. Понеже е в едни консервички. Ето тези. Но в кучетата нещо ги няма. Тук отстрани съм си извадила техни снимки и гледам от още сигурно 5 техни снимки. Понеже Петър не съм го виждала на живо, Елето си я познавам, тя наистина много си прилича, е много сладка, но при него ми е малко по-трудно. Първоначалната скица много ми харесва, имат прилика за сега и съм много доволна. Аз обаче усещам, че почвам да огладнявам, супер студено ми е. На мен, когато ми е много студено, знам, че съм много гладна, затова се качвам да си взема един бърз душ. И после слизам да си направя нещо за вечеря, което най-вероятно ще ви снимам. Навън, между другото, духа от време на време някакъв супер силен плашещ вятър. Дано да няма някой страшна буря. Това вече си е друго. Сгрях се едно хубаво. Сега ще се облека супер дебело и отивам да готвям. Жилетката ми, между другото, е много готина. Мона Лиза. Ето е измислената ми вечеря, нещо като английска закуска. Това са солени палачинки, то не се вижда много хубаво, с шунка, с чедър разтопен, кисели краставички, доматки, отгоре има яйце и боб. И винаги вечерям с едно парче прас. Просто няма как. Изглежда супер странно, но наистина е много вкусно. Гарантирам. Само се чудям как мина толкова бързо деня. Както беше сутрин, вече е почти 8 часа. Чудя се дали да си почивам днес, дали да обработвам влога от Краков, защото трябва да го кача утре, дали да си довърша рисунката, дали да гледам Ергена. Ще трябва да реша.
какво ще правя. Киселите краставички на Дяро са най-вкусното нещо на света. Добро утро от мен. Вече сме на другия ден. В момента е около 8 часа. Аз станах около 7:20. Смятам да включа малко от този ден във влога, защото вчера, след като се навечерях, легнах, почнах да рисувам и съм откъртила. Просто съм заспала. И не съм си довършила рисунката и смятам, че мога да включа малко от рисуването си днес, докато стигна поне до някъде, защото главното в този влог мислих, че ще е рисуване, но се оказа, че не е така. И някъде около обяд ще приключа влога и така. Просто определено закуската ми е по-красива от вечерята. Просто вижте я. Все едно от ресторант съм си я поръчала. Много обичам да имам време. То се случва само събота или неделя, или четвъртъка за петък, когато съм тук, да си направя нещо толкова красиво. Направо ми гали душата. Трябва да хапна набързо и да продължавам с рисунката. Сега ще ви покажа нахвърлената скица на рисунката ми, защото е готова. Грубата скица, отстрани референциите, защото ги гледам през цялото време. И вече мога да започна да изчиствам рисунката, като аз снимам отделно видео за TikTok с целия процес, какво означава изчистване, после как се минава с цветове, груба скица какво е, референции, колко ми трябват, колко не. И ако се получи хубаво, може да го прикача тук, да се види и то. И отивам да действам. Здравейте! Днес ще направя още един картонализиран портрет на една друга моя приятелка и нейния приятел този път. И отново ще се опитаме да я зарадваме и изненадаме, като ще снимам целият процес на работа. И отново в края на това видео ще сравня моето изкуство с картина, направена на същите хора от ChatGPT и ще видим разликите. Между другото, съвсем скоро ще обявя и в страничката ми. Започвам отново да правя портрети по поръчки, такива каквито правя и за моите приятели, ще мога да правя и за вас. Нямам търпение отново да започна да правя това, защото този път идеята ми е супер интересна. Ще може да поръчате персонализиран портрет на вас или на ваши близки, било то с повод или без повод, като просто трябва да ми пратите няколко снимки на вас или на човекът, който искате аз да присъздам. Не една снимка, няколко, за да се уверите, че аз наистина държа на качеството. Искам да се доближа максимално до образа на човека и до неговия характер. Затова ми трябва доста референции, за да се получи магията, за която ви говоря. Вие ще можете да се изберете филма, в който искате да сте, костюмите, примерно, самия сюжет, дали ще е анимация, дали ще е сериал, дали ще е приказка. Всичко мога да създам, всичко мога да направя. Така че за това аз искам да ви покажа нещо коренно различно от това, което виждате навсякъде. И нека започваме с портрета. Грубата скица ми е готова и сега мога да започна да изчиствам. Ето така се получи нахвърлено на платното, с референциите отстрани, защото през цялото време ги гледам. Много ми харесва как се получава този път, дори от началото имат прилика определено и са много сладички.
Вече мога да започна да изчиствам, като сега ще ви покажа как става това. Ето така изчиствам една скица, като е готова. Намалям опастието, сейфвам я като отделна снимка, отварям нов файл, изсипвам я там и почвам отгоре да очертавам наново, докато ми хареса. Ето и малка демонстрация и по-отблизо как очертавам наново Петър според грубата скица отдолу. После започвам да ги запълвам с цвят, като тук може да видите колко пъти сменях цветовете и тоновете, било то на очи, черви от дрехи, докато най-накрая се хармонизират и ми харесат. По принцип си има сайтове за готови палитри, дори може и от картинка, която ви е харесала цветово, да се вземат цветовете, които съдържат тя, но аз реших, че имам времето и търпението този път сама да си ги комбинирам. Най-любимата ми част е, когато добавям сенките и светлината. Просто е много интересно и увлекателно и кара картината буквално накрая да оживее. А пък като видя нещо, което се получава красиво, не мога да му се нагледам и не мога да спирам да рисувам. Накрая нагласих малко цветовете и сложих няколко ефекта и това е финалният резултат. Отдолу може да видите как ChatGPT пресъздава същите хора. Картината е рамкирана и вече е готова да я подаря. Харесва ли си? Да. Кефче. Бебето там долу спинка. Дойдох при баба и направихме бутелки. Ние едно време си имахме традиция, като бях малка. Много често си правихме, нали? Да. Да. Тя ги обича чисти, аз ги обичам с сиренце. Сега я ще си я пробвам с сиренето. Харесват ли ти? Обаче ми харесва. Кажи как е. Хубави ли са? Ай, сериала почна. Ами слагам край на това видео, защото вече стана прекалено дълго и вече съм си в Бургас, както видяхте съм при баба. Обаче смешното е, че тя горката се е объркала и е взела вместо бутер тесто за пица. И то беше като кифличка. И аз викам, едно време бяха едни хрупкави като круасанчета, а сега едни меки такива тлъсти, а то за пица. Горката не е прочела, както и да е. Яде чисто тесто, понеже тя ги обича чисти и то стана едно тесто, но хапна си. Ако сте стигнали до този етап на клипа, много благодаря, че гледахте и ако ви е било интересно, може да го харесате и да се абонирате за моя канал, защото наистина ще предстоят супер интересни клипчета. Преди това би трябвало да съм качила клипа и от Краков, ако ви е интересно, може да го гледате, а преди това имам клипче как гледам брат ми. И общо взето всички клипове ще са супер различни, на много различни теми, всичко, което мен ме интересува, свързано с спорт, с изкуство, с хранене, с ден от моя живот. И отново много ви благодаря, че гледахте. Чао от мен за сега и ще се видим в следващото ми такова видео.